अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया की मुखालफत और अफराद जमात पर मुखालिफीन जमात враждебността на Джамаат Ахмадия किए जाने वाले и कोई नई चीज नहीं। противниците, които вършат срещу Ахмадите, тези ястоки, ब्याह की जमातों की те не са нови неща नई बात है। и нито враждебността на सब джамати на пророците, това е нещо ново. करते हैं। Всичките дяволи се събирайки, когато противопоставят सामने अजीब गरीब किस्म की ходжите и лидерите пред обикновените хора, रसूख करके बयान करते हैं, उन्हें भड़का различните неща разказвайки срещу пророците и техните последователи, така заблуждават хората. ताला ने Те изгарят огъня बयान करके за वाज़ेह फरमा दिया враждебността. कि हर रसूल की मुखालफत होती है। Бог, разказвайки това в Корана, обяснява, че всеки пророк, който идва, има враждебността за него и нито един пророк, на който не бяха противниците. Те подиграват с пророците. Те искат да събират работата им, इसका जमात अहमदिया को противниците им. Това не е нещо ново, което Джамаат Ахмадия сега има. एक जगह फरमाता है Бог, който е велик в Корана, разказвайки това нещо, на едно място казва: शयातीन अल इंस वल जिन्न यूही बाज़ुहुम इला बाज़िन ज़ुख़रुफ़ल क़ौल गुरूरा। और हमने इंसानों और जिन्नों में से सरकशों को इस तरह हर एक नबी का ние на хората и на бесовете, उनमें से बाज़ बाज़ को मुलम्मा की и те станаха против на пророците. देते हुए वही कर Някой от тях на някой, वाले ख्यालात слушайки разговори на हालांकि ये बात учените хора и своите ходжи, така заблуждаваха. दीन के नाम पर धोखा Тези думи на Бога са истина и днес. अवामुन्नास को Някои ходжи по името на религия заблуждават на хората, измамят с хората. И така, когато измамват с хората, свързвайки с тези лидерите си, своите лидери, така стават противниците на
пророците. Те така обвиняват на обещания Масия алейхиссалату вассалам и на неговия джамаат, които не съществуват. Те не са истина. И така има и други неща, които за джамаат Ахмадия казват, или против обещания Масия алейхиссалату вассалам, подигравайки с него, казват, всички тези неща Бог е разказал в Корана, че с пророците така става. Хората лъжат против тях, подиграват с тях. Един вярващ Ахмади, тази враждебността и тези проблеми за един истински Ахмадия така увеличава неговата вяра. Но има и такива хора, които казват, че сега ние срещу Ахмадите стана много жестокостта. Сега ние трябва да отговарим със строг начин. Доколко ние ще търпим тези проблеми, и може би ще има 2 и 3 такива хора. Тези млади хора, те така заблудават на младите и казват, че ние за своята свобода да вземем светските неща. Това е неграмотността и това е грешно мислене. Или такива хора забравиха, че какво е нашето основно учение. Астагдас обещания Масия алейхиссалату вассалам какво иска от нас? На своя джамаат за тези проблеми и изпитания да имат търпение срещу тях, както е посветил, или показвайки милостта си такива хора, те искат да правят разногласи в джамата и противниците падат на джамата за различните начини. И така и може би това е един начин срещу джамата. Бог на обещания Масия алейхиссалату вассалам е обещал за победа и за развитие, но не е позволил да дадем отговор за строгите неща със строг. И това нашият отговор е с молитвите, да се обърнем към молитвите. И това нещо обещания Масия алейхиссалату вассалам много пъти посветил на нас, че развитието на джамаат Ахмадия и разпадна и сражението на противниците стане само с молитвите, иншаллах таала. И поправяйки нашите неща, както Бог иска от нас, и се страхувайки от Бога, да се навеждаме пред Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл като саре за мир. Така е той дошъл. Той на своите вярващите от първия ден каза, че моите пътища не са лесни пътища. Тук има много проблеми. Ще дадете жертва за чувствата си и ще дадете жертва за парите и за живота си. С благословието на Бога, членовете на джамаат Ахмадия, давайки всякакви жертви, напредват по този път. И както преди ви казах в предишните проповеди, че хората пишат мен, че не се страхуваме от нападенията на враговете. Нашата вяра е по-силна от преди. Но ако един човек казва такава нещо, което е против учението на джамата, така ще има раздор и враговете ще дадем възможността на враговете да показват повече
жестокост срещу нас. И сега по Фейсбук, Twitter или другите социални медии те разказват тези неща. Затова ние ще починихме това учение, че враждебността на и жестокостта на враговете срещу това ние няма да покажем жестокостта и враждебността. Същия отговор няма да дадем. И нито с държавата ще воюваме с оръжия. Ние ще воюваме с молитвите. Както обещания Масия алейхи салам ни каза, че ако искате помощта на Бога и неговата любовта, тогава нападенията на врагове и проблемите, които идват от враговете, няма да дадем отговор така, както те вършат. Но с търпение и молитвата ще вземаме помощ. Тогава ние ще гледаме помощта на Бога. На едно място обещание Масия алейхи салам каза, един стих от персийски език, о моите любими хора, освен скромността и предаността няма да имате успех. Да бъдете чисти, да бъдете капка, чиста капка, от това ще се ражда перлите. О хора, които сте в моя джамаат с бейт, нека Бог да ви даде възможността на тези неща. Днес вие сте малки и хората подиграва с вас. И сега има изпитание за вас. Както Бог иска от началото, от всякакви начини хората ще питват да има проблеми за вас и изпитания за вас. И вие слушате много подигравки срещу вас. Всеки, който ще бъде жесток с езика и ръцете си срещу вас, той ще мисли, че той помага на исляма. Нашите много противници, те не са грамотни, те са обикновени хора, те за това са против. Ходжите служиха в разума им, че ако ще бъдете против Ахмадия, то така ще служите на исляма. Той каза, хората мислят, че те помагат на исляма. Обещани Масия каза, че ще дойдат изпитания от небето, че така да има изпитания за вас. Затова вие да слушате внимателно, че вашата победа и успех не е този път да мислите от разума си или за подиграва, срещу подиграва, да подигравате или някой посува, вие да посувате. Ако така ще вършите, тогава вашите сърца ще станат много строги и тогава вие само ще имате думи, на които Бог не харесва. Затова не вършите такива неща. Да вземете две прокълнати срещу да станат вас от хората една от Бога другата. И ние ще подчиняваме това учение. И ще вървим по този път, който обещания Масия алейхи салам е показал на нас. Ние хората, които пасуват на нас, ние няма да пасуваме на тях. Които дадат проблеми на нас, ние няма да дадем проблем на тях. И в Пакистан и мусулмански държави, ако ние ще защитаваме на нас и гледаме, че държавата и власт не става на нашата страна, те помагат на враговете ни. Обикновените Ахмади, които са в затворите, те не им дава свобода, че съдите не могат да правят нищо
срещу ходжите. И ходжите обещават на съдия, че ако ще ги освобождаваш, тогава ние сме против теб. И много съдиите, имайки страх, те не решават. И нито властта те са с нас, нито и те са справедливи с нас. Да има раздор в страната, това не е нашето учение. Само имаме един изход, че да станем пред Бога си и много да се молим. Обещание Масия алейхи салам каза, че молитвите да бъдат прияти при Бога. И в това време понякога много изпитания идват. И толкова изпитания идват, които дават много болки, но който е търпелив и праведен и скромен през тези изпитанията, той има парфюм от своя Бог за неговата помощ. Когато тези изпитания идват, има скрито нещо в това, че да има сила да се молим, защото колкото нетърпението ще увеличава, толкова в душата ще има сила да се моли. И това е един начин молитва да бъде прията при Бога. Колкото той ще плаче пред Бога и когато има това състояние положение, тогава това е от Бога да се молим пред Него. Той каза, че да не се страхуваме, а да не показим нетърпението. Това е нашето задължение. Наистина Бог на обещание Масия алейхи салам, тези обещания, които той прави с него, те са истинските обещания. Наистина Бог слуша, приема нашите молитви. Всеки от нас трябва да разгледа себе си, дали аз се молих така, както Бог иска от нас, дали ние да не гледаме на светските помощи, дали нашата душа плаче пред Бога така, където Бог приема молитвите. Бог знае тези стъпките. Ние ако ще питваме, не може да ги знаем. Никой може да казва, че ние получихме това място и не получихме нищо и нашите молитви не са прияти. Затова нашата работа, че ние не знаем, че какви са стъпките. Нашата работа е с търпение и молитвата и да бъдем свързани с Бога. Ако някой от нас показва нетърпението, тогава ще има вреда за него. Които са в болка, изпитания, особено в Пакистан, хамдите, повече от тях, те имат търпение и се молят. И те са много строги и силни в вярата си. И онези, които са далеч от тях, и те са пазени от тези изпитания, те повече говорят. Те също трябва, че ако има милост към братята си, тогава да бъдат свързани с Бога. Обещание Масия алейхи салам на едно място каза, че ако някой посува, тогава ние се молим пред нашия Бог, а не искаме справедливостта от другите. И ние да бъдем добри с хората, това е нашето право. Всеки от нас трябва, че който има изпитания или няма изпитания, с търпение и с молитвата да бъде свързан. И това е знак белег за вярата. Обещание Масия алейхи салам, разказвайки това нещо, че да вървим след него, то е не лесна работа. Той каза,
Ако някой не може да иска да върви по стъпките ми, да бъде далеч от мен. Аз не зная, че колко проблеми и изпитания ще идват в моя път. Онези хора, които има меки крака, защо те вървят с мен? Онези, които са мои, те няма да отидат далеч от мен. Нито с изпитанията, нито онези изпитания, които ще идват в небето. И онези, които не са мои, те само казват, че те са приятели, защото много бързо те ще отдалечават. И тяхно бъдеще ще стане по-лошо. Дали ние в пътя на Бога ще се страхуваме от тези изпитания? Дали ние ще тези изпитания, които идват от нашия любим, ще изоставим на него? Няма да стане така. Онези, които ще отдалечават, трябва да отдалечават. Салам на тях, но трябва да помнят, че ако някой път те ще наведат пред Бога, тогава няма да имат уважение. Онези, които са винаги ще бъдат свързани с Бога. И този белик не е хубав белик. И разказвайки това нещо, че един вярващ трябва да стане богобоязлив. И въпреки да има много изпитания от враговете, той става против всичките изпитания и проблемите и не дава внимание на тях. Въпреки че другите дават болка на тях, той винаги е готов да прощава техните грехове. Той не разпространява раздор и той става посланик за мира. Той каза, наистина трябва да помнете, един вярващ и богобоязлив в неговото сърце, той няма раздор. Един вярващ, колкото се страхува от Бога, толкова той не харесва да наказва на другите. Колкото има страхува се Бога от Бога, толкова той има милост към своите врагове. Каза, че мусулманин не иска да даде вреда на другите. Но другите народи, те показват такава враждебността, защото те не изоставят това. Те винаги опитват да бъдат срещу пророците. Но ние гледаме нашите пророци, че вижте колко те вършиха срещу нас. Колко изпитания и болки, които могат да дадат на нас, те дадоха. Но ние сме винаги готови да им прощаваме техните хиляди слабости. Онези, които са с мен, трябва да помнете, че всеки човек, който има всякаква вера, да бъдете добри с него и да вършите добрини с всички хора в света. Другите мусулмани, те нямат имам, водач, и затова те имат толкова проблеми помежду си. Те са далеч, те не са богобоязливи, но ние, които ахмади мусулмани сме, на който Бог е дарил, благословил един водач по лицето на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Нашето всяко дело трябва да бъде под учението на исляма. И нашата всяка дума да показва, че ние сме богобоязливи. С сила да пазим с такива временни сили. Трябва да гледаме нашите сърца, че колко имаме страх от Бога. Разказвайки това, че какво е таква страх от Бога и какво е знак за истинския таква. И един добър и богобоязливи, как той да бъде. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза,
с истинския таква, неграмостта не стават на едно място. Истинския таква има светлина, както Бог казва. О вярващите, ако вие сте богобоязливи и ще имаме този атрибут за таква и ще бъдете търпеливи, тогава Бог ще прави разлика между вас и вашите врагове. И това е разлика, че вие ще имате светлина. И с тази светлина ще вървете всичките пътища. Тази светлина във вашите дела и думи и всичките всякакви работи ще покаже тази светлина. Ще има светлина във вашите всички дела и думи и в вашите мислене и чувства ще има тази светлина. Вашия разум ще има тази светлина. Вашите думи ще има тази светлина. Вашите очи ще има тази светлина. Вашите уши и вашия език и вашия всеко дело и в спокойствие ще има тази светлина. На тези пътища, където вървете, те ще бъдат се осветят с тази светлина. Вашите сили, вашия разум и чувства, всички ще бъдат пълни с тази светлина. Вашите ръце, крака, те ще разпространяват светлина. Вашите мисли само ще разпространяват светлина и ще бъдат пазени от тъмнина. И така ще вървете по пътищата на светлина. Затова в нашите думи, като другите говорят, изоставяйки разума, ще говорим само с сила. Това не е страх от Бога. А нашите дела, ако не са като учението на исляма, това не е таква. В нашите думи и в нашите дела, ако няма светлина от Бога, тогава трябва да дадем внимание към нашата таква. В проблемите, ако ние не подчиняваме по съветите на имама на времето и не подчиняваме на него, тогава няма да имаме тази светлина. И който ще има само подчинението на Бога. Затова най-първо трябва да гледаме себе си, че ако ние сме таки богобоязливи, където да получаваме светлина на Бога, трябва да гледаме, че нашите молитви ще са такива, както Бог иска от нас. Както един истинския вярващ се моли, както Бог иска от нас да се молим, тогава ние трябва да имаме доверие, че помощта на Бога ще много близо е до нас. И само Бог ще даде страни и държави и ще даде земя, иншаллах таала. И ако изоставяйки това нещо ще искаме и пожелаем, тогава няма да получаваме нищо. Пред нас има тези организации, които по името на исляма и с много милиони долари, понди, лири, те искат да вземат държави, ислямски държави, но освен раздор, жестокост и другите такива неща, те не получават нищо друго. Те имаха тези земи, но безсмислено. Те употняваха исляма и така те в света те употняват на исляма. Те не служат на исляма. Никой не казва на тях, че те служат исляма. Служението на исляма и разпространението на исляма е свързано с слугите на обещания алейхиссалату вассалам и с обещания Масия алейхиссалату вассалам и с неговия джамаат. И това ще стане само това тогава, когато ние ще
вървим по стъпките на този пратеник, който е дошъл от Бога. И от светски неща, колко ще опитваме, нито ние имаме сила и нито имаме такива ресурси, че да имаме тези неща, но ако ние ще бъдем богобоязливи, ако в своите сърца имаме страх от Бога, ако нашите молитви ще бъдат съвършени молитви, както обещание Масия алейхиссалату вассалам чрез Корана каза, че тогава ние имаме тази светлина и сили, че много силните сили не могат да става срещу нас. И Бог каза: инна акрамакум индаллахи аткакум, че при Бога от вас е най-повече уважение имат онзи, който е богобоязлив. Дали Бог не разказва правилно? На една страна той е на богобоязлив, казва, че той е много хубав човек, и друго място да го изостави пред жестоките хора, няма да стане така. Наистина, че пророците и техните последователи имат проблеми от светските хора, както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза. Но на всяко време враговете имаха сражения. Всеки онзи човек, който опитваше да спира развитието на джамата, и всяко спиране в пътищата на джамата да има развитие. Нима джамат не е повече разпространение в света. И джамат, постъпвайки по пътища на успеха, сега има в повече от 209 държави в света. Ако спират работа на джамата на една страна, на 10 места Бог дава повече развитие и хубава работа на джамата. Бог казва: ние на един обикновен човек, който е богобоязлив, даваме уважение на него. Дали онзи човек на него Бог изпрати и от 125 години с него Бог, помощта на Бог гледаме с него. Днес Бог на него и на неговия джамат, не изпълнявайки своите обещания, ще изостави, няма да стане така. Но както обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, тези всички неща с търпение и твърдостта ще имаме. Това е условието. Ако ние с твърдостта ще бъдем свързани с Бога, тогава враговете ще гледаме, че ще има унижение за враговете ни. Обещание Масия алейхиссалату вассалам каза: ако вашия живот и вашата смърт и вашето всяко дело и вашето милост и ядосване ще стане само заради Бога, а не за себе си, нито за светските неща да се радвате. Ако ще вършите тези неща само заради Бога, и каза, и всичките изпитания, когато идват, вие няма да няма да изоставяте връзка с Бога и ще напредвате. Наистина ви казвам, тогава ви станете особен народ на Бога. Вие сте хора, както аз съм човек. И този Бог е моя Бог. И да не изоставяте силите си. Ако ще наведете пред Бога с всичките си усилия, аз с помощта на Бога ви казвам, вие ще станете народа на Бога. Да имате уважение на Бога в своите сърца и да казвате, че Бог е един, не само с думите, с дела да покажете, че Бог да бъде милостив с вас. И всеки от нас трябва да гледа себе си, да има промяна в положението си. Които са слаби, те трябва да гледат. Които са по-добри, мислят, те също напредват в добрините.
че само Бог знае, че кой е добър. И докато получихме нашите цели, Бог не иска да станем на едно място, да не мисли някой, че аз съм много добър, сега напредвам в добрините или получих добрините. Ние трябва да увеличаваме нашите стъпки и да се обърнем внимание към това. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че Бог каза на мен, че аз да казвам на моя джамат, че онези хора, които вярват такава вяра, че те нямат част от светските неща. Тази вяра не е свързана с измама и лъжа. И тази вяра е свързана с подчинението. Тези хора са любими на хора, на Бога. Те са онези, че техните стъпки са стъпките на истината. Трябва да вървим по този път, че да гледаме тези победи, които са свързани с обещания Масия алейхиссалату вассалам, които Бог е обещал на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Тези изпитания, това ще свърши. Но да имаме развитие в това, ние да бъдем по-богобоязливи и да напредваме, да станем богобоязливи. Наистина Бог в това време направи този джамаат за това, че ислям да има победа и разпространява в света и да има победа над всичките религии. Ислям да има победа. Бог е обещал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че този джамаат ще има развитие и много развитие ще има. И няма сила в света, който да унищожава този джамаат. Той каза, да не мислете, че Бог ще ви изостави. Да не мислете, че Бог няма да ви помага. Вие сте едно семе от Бога, който той сади в земята. Бог казва, този семе ще расте и ще има развитие и ще има клонки и ще стане здраво дърво. Бог да прави така, че всеки от нас да стане клон на това дърво, който ще има много развитие. Обещани Масия алейхиссалату вассалам, който изисква от своя джамаат, ние така да подчиняваме на него, да имаме развитие в таква и с търпение молитвите, да дадем отговор на всичките нападения на враговете и така да има сражение за тях. След молитвите има едно джаназе, невидимото джаназе, Малик Халид Джавед Сахиб, синът на Аюб Малик Сахиб от Дулмял Чаквал. Малик Халид Джавед Сахиб 69 годишен беше, 12 декември в джамията Дулмял имаше сърдечен удар, така той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. На 12 декември 2016 година, Бара Рабиул Аввал, противниците те справиха стачка срещу Ахмадите. Те изоставиха своя път, дойдоха към джамията, нападнаха на джамията на Ахмадите и извън джамията те нападнаха на джамията и чупиха вратата на джамия. Тогава нашите хора бяха там, Халиса беше там. Неговото семейство казва, че той нямаше сърдечния проблем преди това и нито вземеше лекарства и нито имаше проблем. Преди да има смърт, той казва, че само едно нещо, че срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам, че няма да има търпение да хора така да пасуват на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че там бяха много хиляди хора срещу Ахмадите, не можаха да дадат помагат на Халид Джавед Сахиб, така той почина там. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В неговото семейство Ахмадития джамаат
неговата баба стана Ахмади, който на последовател на обещания Масия алейхи салам, Молви Карамдад Сахиб. Тя беше неговата дъщеря. Той беше основните Ахмади в Дулмял в Пакистан. Много проблеми има. Хората не могат да пишат. Те пишат на Сахаби на Рафик, на Масджид на Дарул Зикр. Когато дават на мен, те да поправят с ислямските думи да казват на мен. Той с благословите на Бога беше Ахмади от роден Ахмади. Много имаше силна връзка с халифа. Спазваше 5 молитви, се молеше тахаджуд намаз и рецитираше Коран. Дълго време, 20 години, той беше в Шарджа. От 20 години той се върна в Дулмял. И повече време той прекарваше в джамията. Той служеше на джамата и за секурити за джамията винаги той защитаваше на джамия. Много обичаше на Корана. Един син, Субхан Аюб Сахиб, той наизуст учи Корана. Той беше секретар Коран и различните места. Той е служил на джамата. Той изостави своя жена Мазра Бегам, двама синове Сулман Халид, който е в Великобритания, Хафиз Бурхан Аюб и две дъщери има, Нида Мариям и Хира Мариям. Той изостави. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и да продължава тези добрини в неговото потомство. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.